Месец май е много наситен, очакван от шуменци. По простата причина, вие сама казахте, че има и точки, в които можем да ги определим като кулминация. По-скоро аз ще кажа, че на 11 май, когато е денят на Шумен, шуменци стартират това настроение и определят празника като, не само като дългоочакван и желан, но и като нещо, което се случва през този месец. 11 май по традиция е съпроводен с литийно шествие, на което литийно шествие се изнася иконата, подарена на светите братя Кирил и Методий, подарена от генерал Белокопитов. Това е, може би, за седми път ще се изнесе тази икона и с литийно шествие, което стопира пред община Шумен, където пък тържествен ритуал за вдигане на националното знаме, на европейското знаме, на шуменския флаг, ще пришества и тържествената сесия, на която ще бъдат наградени дейците в областта на културата, т.е. наградата на Шумен за изкуство и култура. Носителите са за 2014 година за постижение в областта на културата, архитектурата. Това ще бъде на тържествената сесия, след което, не казвам пауза, защото на 8 май се откри селище на българските занаяти. В паузите от 12 до предстоящия концерт от 21 часа, всеки шумен ще може да се запознае с българските занаяти. Искам да кажа, че са разположени много шатри с български занаяти от цяла България, които показват традицията в гранчарството, такачеството, изработка на кукли, на българина, кожарството, ножарството. Много демонстрации, които през този период могат да се видят, ще допълня, че и през днешния ден и утрешния 11 май шуменци и гости на града ще имат възможност да разгледат това селище на българските занаяти. Утрешния 11 май е и старта на Друмевите театрални празници, нова българска драма, които тази година са посветени на 165 години от рождението на Иван Вазов. Така че огънят, театралния огън пред театъра ще пламне в 18.30. Шуменци да заповядат. Това, което е селекционирано в този фестивал, показва също и моментното състояние на българския театър, което е и примамливо не само за шуменци, но и за всички участници в този фестивал. Вечерта традиционно пред община Шумен, защото се оказа, че това е и желано и утвърдено място за големите концерти в града ни, ще гостуват Ритон, но тяхната концертна изява ще блесне още повече с участието на много нетрадиционни поддръжки, участие на групи, мажоретни групи, фолклорни групи, танцовални групи, работещи на територията на община Шумен. Тоест шуменица ще има възможност да има необходимото настроение, това настроение да се качи още повече и да се запознае с проектите, които ще се случат през 2020 година на територията на нашия град, което е много примамливо и впечатляващо. Тоест до 12 часа, 00 часа на 11 май, шуменица
разбира се, накрая и зарята, която е неизменна в нашите празници, ще присъства на закриване на 11 май. Но от 11 май всъщност стартират и останалите, продължават майските празници на културата и в галерията, художествената, и в читалищните, условно казани галерийки, в библиотеката, в музея, в регионалната библиотека предстои един празник, библиотечните работници имат своя празник професионален на 11 май. Той е наситен с не само с изложби, с четения, с отворени врати. Всеки шуменец може да влезе и спокойно да се запише като читател. Предстои нощ на музеите, която мисля в последните 2-3 години придоби голяма стойност и привлече много шуменци до късно през нощта в своите зали, независимо дали антично, средновековие или пък възраждането, което е най-впечатляващо за Шумен. Отново ще има занимание с деца в залите на музея. Това е също ще бъде добро и за родител и по този начин да се покаже историята на младия шуменец. Предстои празника на мажоретките, който има и международен характер. Това е едно веселие на младостта, също утвърдено в нашата община. И наближаваме най-светия празник на светите братя Кирил и Методий. Планирани са по традиция награждаване на випуск 2015 година и един концерт, на който ще бъдат наградени носителите на наградата на Шумен, но в областта на образованието, с участието на Тони Димитрова. Едно от новите неща в тази годишната програма е учителския фестивал. Малко повече за него. Какво можем да очакваме? Това, което аз мога да кажа, защото в конкретика колегите от образование се занимават, но след като е фестивал, неминуемо това е култура, това са предизвикателства към преподавателите от предучилищните заведения, но и към учителите, шуменските училища. По простата причина, че на практика ние си го знаем, шуменци, има много талантливи преподаватели, които показват своя талант, дори и носители на награди, които показват таланта и пред учениците си и по този начин ги амбицират. Било в създаване на група, на рок, условно казано рок група, било в танцуване, т.е. тези умения, музика, танци, изобразително, приложно и изненадата това, което колегите само споделиха, че ще има и направление кулинария, което означава, че ще има и голямо предизвикателство между участниците в този фестивал. Не мога да цитирам колко до този момент все още организацията, предварителната организация тече, така че ще бъде много интересно. За първи път се прави, условно сложено на заглавието, може би във времето ще покаже пък точно как да бъде и тази културна проява. Ами аз не вярвам, че ще има някой разочарован, има за всеки го по нещо, така че остава да поканим шуменци. Да, шуменци с настроение, с аплодисменти и много позитивно настроение трябва да има, защото това ни липсва на шуменци. Да се радваме и на малките неща.